Здравейте, казвам се Горан Митевски от фирма Дентера. Нов бранд, нова фирма на пазара. Няма 2 месеца, но обещаваме много нови неща и много интересни неща. Нова, но сериозно подхождате, като гледам, с сериозни машини и много неща. Точно така, това е вярно. Зад нас стоят доста сериозни партньори, като Каво, Мелък, Катани, Кастелини и още много други. VHF и така нататък. Какво предлагате всъщност за потребителя, за крайния клиент? Не по-скоро за вашия клиент, който е, предполагам, клиники. Предлагаме дентална и зъботехническа техника и консумативи, като имаме за всеки по нещо, наистина. Като гледам, наблягате на основно на по-големи така дентални столове. Можем да започнем буквално от нула да изградим цялата клиника или зъботехническа лаборатория. Имам абсолютно всичко за всеки. Какви са иновациите в момента на пазара във вашата сфера? В нашата сфера в момента, и не само в нашата сфера, всичко се насочва към дигитализацията, към изкуствения интелект. Така че нашата фирма, идеята на нашата фирма е да вървим в тази посока и ние също, да предлагаме по-различни решения от всички останали. Наистина имаме какво да покажем. Кой е най-продавания ви продукт, който в момента сте изложили? Всичките брандове са много добре познати на пазара, така че не мога да кажа, че конкретно нещо е най-продавано. Абсолютно всичко се продава и се търси, наистина. А какви типове клиенти в момента търсите на това изложение? Всеки един стоматолог е добре дошъл, всеки един зъботехник е добре дошъл. Вносители или производители сте? Вносители, официални представители на много от брандовете. Откъде са повечето брандове, къде се произвеждат? Предимно Германия и Италия. Да кажем, качеството трябва да е високо. При нас няма да намерите лошо качество. Това, което виждате, са наистина едни от топ брандовете в денталната и в зъботехническата сфера.